Това 100 лева прин. Виждаш, че харесват. А това са 100 бона. Значи утре летиш. Секунди се, Сфимо. Je vois un avocat. La fausse monnaie, ça m'intéresse pas. J'ai une proposition à te faire. C'est quoi cette meuf? C'est juste une gamine. Elle est arrivée il y a moins d'un an. Attends, tu vas venir avec moi. Lâche-moi. Trouve-moi qui l'a vendue là-bas. Elle t'aidera à t'orienter là-bas. Oh, tu me réponds, bordel, qui t'a vendue? Карах ми повадих. Защо ли? Защото аз съм оттам. Айде, тръгвай. Чекон се ми кава. Какви търси циганки българки? А момичета ли искаш? Да. Кама и са в коне си? Ще намерят каквото и да правиш. Мога да остана при Лена. Я не попадава бърчетките. Затвяйнято са това. Не искаш ли нещо друго? Искам. Някои цигани са мотош, верно? Да не си почнал с курни занимаваш? Искам да поправя грешката си. Не искам да ям пак бой. Това ще ви са да марши, окей? Че жизнь му ти мед. Си я рест иси, я ва па сан сортир, фо ки ретурна в Франс. Why are you so interested in that girl, Elka? I can set you up with all the girls here. Да, ще в България ще не ги открият. Ти ва ва, това са уже.